me! Brat me! Brat me! Hey, brat me! Brat me! Hey, brat me! Mehmet! Mehmet! Слава Богу, си жив! Кой си ти? А кой съм аз? Мехмет, това съм аз! Алёша! Брат ти! Алёша, сега си спомням. Пострада в автомобил. Та нашия трети брат Христо отиде да играе за Барселона. Ти не си моят брат. Зайнеп, обичам те. Избирай, мен или брат ти. Не барай черешата, копеле. Баща ми е завеща на мен. Колкото е моя череша, толкова и твоя. Абе, не на мен и тия, бе! Колко ти дадох? Малко. Колко? До животна. Е, кой ще чака? Оправяй се. Нема да ме чакали. Хай па да видим. Аз съм третия брат. Прибрах се от Барселона.